Годината за Левски беше перфектна. Чак пък перфектна да не би да сте станали шампиони. Не, ама ще станем. До година. А купата взехте ли? Вие пък все едно я взехте. Сега говорим за вас. Вие цяла година само за нас говорите. Вие пък цяла година не може да ни биете. 2 мача. В първия едва додрапахте до равенство, ама във втория... Във втория цял мач лежахте. Смятай, щом не се е налагало да ставаме и пак ви бихме. А я ми кажи, какво направихте в Европа? О, извинявай, вие изобщо не играхте там. Вие пък така играхте, че лятото отпаднахте от 2 турнира. Но издържахме в Европа повече, отколкото треньорите издържат при вас, миличка. Ще пусна една сълза. Пусни 2. Вие ще пуснете, защото до година ние ще имаме нов стадион, а вие не. Ние пък ще имаме титла, а вие не. Хайде да видим. Напишете в коментар кой отбор имаше по-успешна година. И кой отбор ще има по-добра 2026 година, въпреки че то е ясно. Левски с Требъл. Да, от кълъвки. Айде изчисни, че ми Ай, до главата чао. с тия звънчета.